Добър вечер. Добър вечер. Идам да ви видя са. Лодос. 3,25 на 6,25 жълти. 3,25. 3,25. Да. Не е ли 6? 6,25, то пише 3,25 на 6,25. Е глупо. Това поредния каламбур ли е? Не е такова, жълто е. Жълто е, значи. 3. Пана е 3, па 2,5. Значи не. Аз ще взема от аптеката от нашата тогава. Чакай, ще чукна да видя кой е този лодос сега. Сега ще го видим, чак. 3. Лодоз. Два и половина, 5,10. Значи 3,25, 6,25. Такова взимам. Нямам кутийка в мене, нищо. Лодос. Да. На 3. То няма в склада, ама интересно те да не го таблетират задния двор някъде. Ще донеса кутийка. Да, много ми е любопитно. Сериозно говоря. По-различен. Пак е жълто, но е по-различен. Но е 3. 3.25 на 6.25. Добре. Айде.